Здравейте и добре дошли в това видео. Днес ще си говорим за преминаването на Плутон в ретроградната му фаза и какво ще донесе това като енергия. Ако за първи път попадате на мое видео, аз съм Стиляна и споделям различна и полезна астрологична информация, свързана с това да опознаем себе си през астрологията, да имаме знанието по какъв начин може да отработваме енергията на планетите в наша полза. Ако не сте се абонирали за каналът ми, направете го, защото тепърва ще споделям още полезна астрологична информация. Днес ще си говорим за Плутон и преминаването му в ретроградна фаза. Плутон е планета, която е колективна и има отношение към колективното, към целият свят. И на едно индивидуално ниво, ако имате планети в началните градуси на Близнаци и Везни, енергията ще е по-хармонична и благоприятна. Докато ако имате планети в Лъв, Скорпион, Телец и Водолей в началните градуси, това може да е много интензивен период за вас. Както казах, Плутон е колективна планета. И нейната цел е да ни повдигне като енергия целият свят, колектив и така нататък. Това са едни много мощни сили и енергии, които всеки един от нас има. Плутон е планетата, в която ние задълбаваме навътре, влизаме в подсъзнанието, сблъскваме се с различни страхове, блокажи и ограничения, които имаме. Защото всичко, което стои в подсъзнанието, всъщност то създава нашата реалност. И благодарение на Плутон ние имаме възможността да влезем в нашето подсъзнание, да задълбаем, да видим какви страхове, блокажи, ограничения имаме, които ни пречат, например, да минем на следващо ниво или да случваме нещата по нов и по различен начин. Защото, както казах, всеки един от нас изгражда събитията, ситуациите, хората, които привлича от вярванията, които носи в подсъзнанието. Това са неща, които не ги осъзнаваме. Но всяко нещо пък, което ние осъзнаем, имаме възможността да променим. И точно тук идва Плутон. Той ни помага ние да влезем надълбоко, да видим какви страхове, блокажи, ограничения имаме. И не само да ги видим, но и да ги изживеем, да минат през нас. Защото Плутон е планета на трансформацията, на едни много дълбоки вътрешни усещания. Планета, която проявява енергията си най-силно в крайностите, в полярността. Когато има две крайности, енергията на Плутон е много по-силна и много по-силно се проявява. Като, какво имам в предвид? Крайности, добро, лошо, любов, омраза, щастие, нещастие. Всякакви такива крайности, които се случват в живота ни, Плутон идва, за да можем да ги трансформираме, да ги изчистим и да ги променим. Но това е наистина болезнен процес. Плутон се свързва с енергията на Феникса, който изгаря и се ражда отново от пепелта си. Това изгаряне всъщност акцент е това да изгориш буквално различни неща в подсъзнанието. Неща, които не ти служат. Или неща, към които си много силно привързан, имаш едно притежателно чувство. Не искаш да пускаш, не искаш да се променяш и точно тогава идва Плутон да ти премахне зависимостта към нещата, които си привързан или нещата, които не искаш да промениш, защото ние сме тук все пак да се променяме, да се развиваме и няма как да се развиваме, ако не изчистваме определени блокажи, които имаме в подсъзнанието, не се изправяме срещу някакви страхове, които имаме, не вникваме дълбоко в себе си. И това е един непрекъснат процес. Нали? Минеш едно ниво, видиш какви ограничения имаш, трансформираш ги и ги промениш, отиваш на следващото ниво, но на следващото ниво имаш друг пласт, който него също трябва да изгориш и да промениш. И това е един непрекъснат процес. И затова Плутон всъщност е и планетата, която се свързва както с живота, така и с смъртта. Защото това са двете точки в нашия живот, в които имаме нужда от най-силна енергия. И Плутон е планетата, която носи тази енергия. Първо, че минава през трансформация.
през болка. И то не е такава външна болка, която да ти отдраска, да имаш някаква рана, нали? Но една такава душевна болка. И тази душевна болка зависи от това колко ти се придържаш към материалното, към сигурното и не искаш да се променяш. И колко повече се задържаш в това да не променяш нищо, толкова повече идва Плутон, за да те изкара оттам. Защото идеята на всичко не е да свикваме с материалното, с комфорта, с това да се наслаждаваме. Защото ако прекалено много свикнем с това, няма да има развитие. И Плутон, заедно с други планети, всъщност ни карат ние да излезнем от това познатото и сигурното и да започнем да се развиваме. И когато енергията на Плутон също и трансформацията е свързана с едно много дълбоко вътрешно, буквално изгаряне. И тези неща, които ви говоря, те не са просто защото съм ги прочела в учебниците. Да, минала съм различни курсове, чела съм много неща, но точно тази енергия на Плутон, заедно и с другите планети, всъщност съм я усетила. И я споделям с вас, защото съм сигурна, че ще ви бъде полезно и всеки един от вас ще припознае дадено нещо. Защото моята цел е не просто да ви говоря за планетите, какво ще дадат и така нататък, но да разпознаваме всяка една енергия на планетите и какво иска да ни научи тя. Съответно, Плутон е трансформация, Плутон е промяна, влизане в дълбокото, една вътрешна душевна болка. И колкото повече се затваряме към тази болка, не искаме да изживяваме, толкова по-трудно ни е и толкова по-големи промени ще се случат пък отвън, за да ни накарат ние да се обърнем навътре. Защото Плутон е бавна планета. Той има бавно действие. Така малко с натрупване започва леко да те ровичка отвътре, да създава една малка раничка, да и обърнеш внимание на тази малка раничка. Ако не обърнеш внимание, съответно продължава да си дълбае навътре. И тук Плутон не е, примерно в случая с раната, не знам защо го давам, но за да ме разберете. И тук не е рана, която се разширява навън, а по-скоро рана, която стига все повече и повече до дълбочината. Но когато стигна до дълбочината, тогава трябва изведнъж да се справиш с много неща, но в справянето си и преодоляването на страховете всъщност ще имаш много по-силна енергия. И друго нещо на Плутон, така по-ниското му проявление, това е манипулацията. Една такава енергия на управление, но не директно управление, а управление някакси задкулисно. Това е енергия и тип хора, които нямат директно да излезнат и да кажат нещо. Или пък ако кажат, ще е много, много болезнено това, което излиза от тях, нали? И ще засяга много вътрешни ваши страхове и неща, които имате в подсъзнанието. Ниското му проявление наистина е манипулацията. Това да стоиш зад кулисието, обаче в същото време да управляваш всичко. И примерно да имаш човек, който си сложил и ти под някаква форма да го управляваш него, и той дори да не разбира, че го управляват, нали, да си мисли, че той взима решенията, например. В същото време е този човек отзад. Реално да, това е енергията на Плутон. В ниското си проявление също се свързва с всякакви неща, които са под закона, underground неща, всякакви такива дълбоки, скрити и не много приятни неща. Но това е ниското проявление. Високото проявление на Плутон е трансформацията и промяната и това да ни изкара отвъд сигурното, материалното, познатото и комфорта, за да можем ние да се развиваме. И пак казвам, това е една огромна трансформация. Много е болезнено, неприятно, но след като минеш една криза на Плутон, буквално имаш така много различно виждане. Сблъсквал си се с твоите най-големи страхове и ако ги преодолееш, всъщност те дават една огромна сила и енергия. Когато една планета е директна, тя задава каква ще бъде енергията. Може да идва като проявление и навън. Като Плутон е една
планета, която се свързва с вътрешната трансформация, тя дълбае и навътре, но има някакво проявление и навън. Докато сега, когато стана ретроградна, от 5 май до 14 октомври, цялата тази енергия се обръща още повече навътре, защото ретроградната планета ни кара да забавим, да върнем малко, да задълбаем навътре в себе си, а Плутон е планета, която като цяло си се свързва много с ретроградната фаза, нали, за така дълбане навътре. Затова да, през тези месеци може активно да се работи върху това да опознаете страховете, блокажите, ограниченията, които имате, но на някакво вътрешно ниво. Да не очаквате, че нещата ще се случват и навън. Първо имате този период, в който вие да се обърнете навътре, да изчистите всичко, за да може, когато отново стане директен, 14 октомври, да минете на следващото ниво. И той пак след известно време пак ще стане ретрограден, пак ще бъде ретрограден толкова дълго време, но идеята е да се изчистват така малко пласт по пласт. И ако в момента имате някаква тема, която се е надигнала като събития, като неща, които да преосмислите, да знаете, че в тази тема ще се наложи това нещо. Като в следващото видео ще споделя повече и за знаците, в какви области всъщност ще се развива това нещо при вас и какво може да очаквате. Затова, ако не сте се абонирали за каналът ми, го направете, защото в следващото видео ще споделя повече и за всеки един знак. Тук има едно нещо с астрологията, че всичко е циклично. В момента Плутон е на 3 градус в Водолей. Той се обръща и връща обратно ход. Но миналата година, в периода от 3 май до 2 септември, някакви теми, които се проявяват в момента, могат отново да се появят, ако не сте ги изчистили, ако не сте използвали този период да влезнете дълбоко в тях, да ги опознаете, да видите в дълбочина какво се крие зад тях. И в момента те могат отново да се проявят. Защото градусите на ретроградността са много близки. И ако имате планети, които, както казах, се намират в началните градуси на Скорпион, Лъв, Телец и Водолей, Везни и Близнаци също, това отново ще активира тази планета във вас. И може да се предизвикат някакви събития, някакви ситуации, някакви емоции, нали? Затова моята идея и цел е не просто да се интересувате какво ще се случи в бъдещето, нали? Защото много хора си мислят, че астрологията е да се предскаже бъдещето, но вие самите да наблюдавате какво се случва и какво иска да ви научи този период. И както казах сега, Плутон отново е ретрограден. Могат да се появят такива ситуации, хора, емоции, теми, които са се активирали в периода от 3 май до 2 септември миналата година, 24-та година. Ако сте ги изчистили, сега е периода, в който да минете на следващо ниво, да задълбаете в това. Или, примерно, миналата година е била първата стъпка с тази тема, сега е втората стъпка да изчистите и така малко по малко, както казах, да се развивате нагоре. Но в този период, когато Плутон е ретрограден, идете да се обърнете навътре и цялата енергия, цялата негова енергия, която по принцип е насочена навътре, с ретроградността е още по-насочена навътре. Защото когато ние изградим един силен център, когато сме се справили с страхове, блокажи, ограничения, тогава и самата енергия на Плутон, която идва отвън, няма да може да ни манипулират през нашите страхове, през нашите блокажи, ограничения, тези слаби места, които всеки един от нас вътре има. Когато ти доброволно влезнеш и се сблъскаш с тези страхове, блокажи, ограничения, които имаш и нещата в подсъзнанието, след това, каквото и да се случва отвън под формата на Плутонова енергия, като манипулации, като всяване на някакви страхове и всякакви такива неща, те няма да те докосват, защото ти няма да имаш тази рана, защото ти вече си влезнал и си се справил и си трансформирал, изживял си и си променил тази рана. Тук също има един цикъл между Плутон и Венера, за който също ще споделя, но в следващото видео.
Затова бих казала на всеки един от вас да се наблюдава какво се случва. Защото колкото по-осъзнати сме, толкова повече може да усещаме и да знаем на къде вървим и за какво се проявява дадено нещо. Каквато и да е тема, която имате в момента и която е започнала с влизането на Плутон във Водолей, ноември месец всъщност, началото на ноември, сега тази тема може да има нужда да се преразгледа, да се преосмисли, да се обърнете повече навътре и да видите какви страхове, блокажи и ограничения имате с тази тема и да работите по нея. И да, бъдете наблюдателни, защото когато сте наблюдателни, може да знаете по какъв начин да използвате енергията на планетите. Важно е да бъдем осъзнати и да сме тук и сега в живота си. Не просто да преминава през нас и да се чудим какво ще се случи за в бъдещето, защото ние сами създаваме нашето бъдеще. Това беше от мен за това видео. Абонирайте се за каналът ми, ако не сте го направили, защото в следващото видео ще споделя в какви области ще усетите енергията на Плутон. Това беше от мен и до скоро!